Днес ще ви покажа тези складови бази, които се намират в село Панец. Намирам се в парцел с площ от 25 декара и има няколко сгради, които са подходящи както за складови помещения, така и за производствена дейност. Имате си собствен водоизточник, както и трафопод с мощност от 500 кВт, което със сигурност ще ви бъде полезно, ако използвате имота за производствени нужди. Също така, ако искате, можете да си направите някаква складова база, ако сте земеделски производител, ако имате нужда от складови площи. Град Плевен се развива доста интересен като логистичен център. Доста големи фирми вече си направиха логистични паркове, съхраняват се доста стоки, има търговски представители на всички големи известни марки. Така че град Плевен е само няма и 10 км от тук. Мястото е спокойно, имате възможност да го развиете по начин, както вие намерите за добре. Имате долу здрава подова настилка, бетонна. Гледката не знам доколко е най-важна за такива производствени помещения, но пък складовите бази са достатъчно големи. Имате 2 броя такива. Имате и кантар, ако ви е необходим. Складовите бази, не знам дали споменах, с по 750 квадратни метра е всяка една. Покрива е от, както виждате, от каква конструкция. Изобщо на това пространство можете да паркирате камиони, можете да разполагате техника. Ако сте земеделски производител, можете да направите земеделска кооперация или каквото и да е. Изобщо имота предразполага всякакъв вид развитие. Имате цистерна, изобщо всички необходими неща, които за една такава база са ви на разположение. Ако се интересувате конкретно от тази оферта, а и от други, които разполагаме в нашото портфолио, можете да ни се обадите чрез телефонния номер, който ще излезе горе във видеото. Успех!